у нас и тъга, и възмущение. Кражба на крупна сума пари от православен храм шокира жителите на Мездра. Изчезнали са над 16 000 лева от две каси, включително и от дарения. Маргарита Стефанова, включваме сега с подробности по този случай. Марги, здравей! Здравей! И в Мездра е пожар, пожар в душите, защото от църквата Свети Георги Победоносец, която е наблизо 100 години, е извършена огромна кражба. Виждате, църквата е в ремонт. Той тече от около 2 месеца. Има скелета, има пясък навсякъде, разхвърляни плочи. Ние сега ще влезем вътре в храма, където са се събрали служителите, жени, които пеят, отец Данаил Цинцарски, клисарката Виктория Тошковска, тя ще ни каже всъщност какво се е случило, какво забелязвате. Има някои нередности около ремонта според вас, който се извършва, но вие кога забелязахте, че липсват касите и къде са били те? Касата беше там до... Дървената каса. Дървената каса, да. За дарения. За дарения. Всъщност ние, миряните, знаем, че само тя съществува. Да. А другата, в която е имало повече пари, така ли? Еми, вътре е било. Къде вътре? Ами аз там... Защото сте жена, не може да влезете. Това е в ултара. В ултара, да. Тази каса метална ли е била, отец Цинцарски? Метална каса, да. Метална каса, захваната с 4 болта към страничната стена и към основата. Значи стабилно е била захваната? Много стабилно. И е била изтръгната, така ли? Изтръгната, ами може да видите. Елате с вас. Вие ще влезете и ще ни покажете. Всъщност, с този ремонт, който се извършва, е било планирано да се избие и една врата. Аз не мога да вляза. Ето там тя е била зазидана. Тя е малка касичка. Ето тук е стояла. Двата болта в основата и два в страничната стена. Така, а откъде са влезли крадците? Е, предполага се, че от тук. Ама тук има картон. Е, това всичко са го махнали, сигурно. И нямам представа. Така се предполага, че от тук няма откъде, от друго место. Тоест, това пространство е било зазидано, значи, от строителите е избито? Това, когато е построен храма си, е било врата. После, по кое време, не знам, е зазидана, но понеже храма е паметник на културата и сега при тази реконструкция по проект трябва да се отвори тази врата. И... Но много лесно сега, когато е сложен картонът и не е сложена друга врата, може да влезе, значи, който и да било. Ето това е загадката. Защо се избива без да има врата? Си... Без да е предвидено веднага да се постави. Ми, разбира се. Нека да попитаме сега и жените. В храма те също са много възмутени. Дафинка, вие как си обяснявате това светотатство? Това е светотатство наистина, но не мога да си го обясна. Въобще не мога. Призовавам, които са го откраднали, да дойдат да се покаят, да върнат парите, защото знаят, че от църква нищо са не взима. Носи се, но са не взима нищо. Отче, вие сте преброили парите, колко са всъщност? Значи 15 500 лева. Са били в металната каса? Да. А тук? Тук в тази създаренията, да, тя е била и много тежка дървената каса, защото стотинки пускаме. Повече са монети и тежи. Но предполага се, че около 5-600 лева би трябвало да е имало и в нея. Това са много пари. И оборотни пари, пари от дарения. Да. Как ще се справите от тук нататък? Еми, предстои да видим. И с помощта на миряните, може би, Тодорка Василева, вие тук, вие сте педагог, пеете и тук в храма. За вас това е необяснимо, като деяние. Това са за мен неуки хора. Да ви кажа честна дума, по-ми е жал не за парите, колкото за тези хора, които просто не се дават сметка какво са направили. Това е такъв грях, който, за съжаление, може Божието възмездие да спалите не само тях, но и поколения след тях. Просто, ако наистина сега слушат и гледат, нека разберат. Това е много тежък грях. Наистина. Да върнат парите. Призоваваме ги да върнат парите. Тук се е случвало и още веднъж се е случвала кражба и то така на крупна сума пари, разбирам. Вие предприемате ли нещо така, защото тези пари да стоят в банкова сметка, отче?
Вижда се, че посегателствата... Значи, на времето храмовете имаха всички банкови сметки. После, след настъпилите промени и в самите банки, повечето църкви не възстановиха тия сметки, защото те по друг начин, когато навлезе така наречения Айбан. И сега ние имаме открита сметка, обаче за тези пари, които идват по програмата. Да. Те нямат, тази сметка няма нищо общо с оборотните пари на храма. Полицията разследва всички версии за това престъпление, но така или иначе такова светотатство в района, поне на такава крупна сума пари, открадната от храм, в района не сме виждали, така че дано този, който ги е взел, или тези, които са ги взели, защото се предполага, че не е едно лице, да се осъзнае, както казват миряните тук, и да ги върнат. Дали ще има покаяние, Марги, предстои да разберем. Уви, това не е първият случай в сутрешния блок, който отразяваме на хора, които грубо погазват и чисто моралните, но и Божиите закони. Хора, които нямат страх и от Господа, и от законите. Преди няколко месеца в сутрешния блок ви разказахме за подобна кражба и в Бобошево, когато от църквата пак беше задигната немалка сума пари. Така че